Какви средства за малките и средни предприятия са предвидени за следващия програмен период и готови ли са менеджерите да подготвят качествени проекти за получаване на европейско финансиране? Коментар по тези и още актуални въпроси ще направи икономистът и представител на ръководството на Българската търговско-промишлена палата Йосиф Аврамов. Здравейте, господин Аврамов. Добро утро. Тези дни беше публикувана за обществено обсъждане специална стратегия за малките и средни предприятия. Също така има публикувана и друга стратегия за иновации и за конкурентна способност. Целта е по-голямо усвояване, по-ефективно усвояване на средствата от Европейския съюз. Вашето мнение, вие сте запознат с текстовете. Три са стратегиите, които са публикувани. И са на сайта на Министерство на икономиката, енергетиката и туризма, а именно проект за стратегия на малки и средни предприятия, която бе изготвена буквално в края на миналата седмица и качена на сайта за обществено обсъждане с срок септември месец в петък, късния следобед. Програма за иновации, стратегия за иновации и интелигентен растеж, която от около месец за обществено обсъждане. И в четвъртък на 11 юли се разгледа една стратегия за следващия програмен период 2014-2020 година на новата оперативна програма конкурентно способност и иновации. Вие участвате в групата от експерти, които обсъждат да, този текст. Аз съм резервен член на Българска търговско-промишлена палата, но до мене стигат всички документи. Аз съм дал своето становище, което е в рамките на това на Търговската палата. Какво гласи там това? Има създаден съвет за иновации, който от един месец е прерасна в съвет за иновации и енергийна ефективност. Пратихме и стратегията за иновации и интелигентен растеж. Какво гласи вашето становище? Понеже така сме ограничени във времето, пък са много важните въпроси, по които трябва да говорим. Какъв е изводът ви? Казани ли са важните неща, важните проблеми посочени ли са и предлагат ли се решения на тях? Казани са важните неща, обаче средствата са намалени. Така ли? За съжаление, и то не само в тази оперативна програма конкурентно способност и иновация, и в останалите. Защото беше представено в агенциите и пред медиите, че се цели двойно повече пари от Европейския съюз да отидат за малките фирми, 9%. Това по принцип е така, защото от този програмен период няма да бъдат оползотворени всички пари, които са по сегашната програма конкурентно способност. И се надяваме, че вече е натрупан административен капацитет. Малките и средни предприятия също са придобили опит и парите ще бъдат увеличени. Тоест, става дума за усвояването, предвид, а не за размера. Новата оперативна програма наука и образование, която взима пари от останалите оперативни програми за сметка на националното финансиране на България и поради тази причина всички оперативни програми имат между 100 и 200 милиона по-малко финансиране. Към момент имате ли данни какъв процент са усвоени и въобще колко ще успее да усвои бизнесът? Най-вероятно ще успее да усвои някъде около 60%. Това ще се стане ясно в края на 2015 година. А много вероятно е да бъдат договорени между 90 и 100%, но дали ще се вмести в този програмен период N+2, е трудно да се предвиди към днешна дата. Някои от програмите очевидно не върват. Най-фрапиращия пример е зелена икономика и енергийна ефективност, предвид големия процент на съфинансиране. Там се включиха и банките. Имаше една процедура за облекчаване. Да. Но защо така се получи? Може би кратък беше срокът. Не. Голям е процента на съфинансиране и на искане на собствено участие, респективно и на банков кредит 80%. А де-факто съфинансирането, ако няма енергиен одит, е 60%, ако има енергиен одит е 50%. Той енергиен одит не се покрива от оперативната програма, остава за сметка на предприятието. Доста е висок този процент. Аз
повече от 20% и това България трябва да устоява в следващия програмен период, съфинансирането не бива да надвишава. А за повечето мерки да бъде 10, дори 5% съфинансиране за иновативните мерки. Все още това не е договорено, нали? Има възможност това все още не е договорено, да има възможност да се договори. Да кажа се пак какви ще бъдат четирите приоритетни оси на оперативна програма конкурентно способност и иновации. Предприемачество и развитие на бизнеса. Тук ще бъдат схемите по технологична модернизация на малки и средни и големи предприятия. Иновации. Тук ще има повече пари. Повече пари за иновации. Което е условно, защото под тези мерки до сега трудно се усвояват пари, пак поради съфинансиране, банкови гаранции и други трудности. Но ако бъдат променени тези параметри, ако нещо, което вие казвате, тогава ще има по-голям ще шанс. Ще се дигне процента на кои усвояване. Кои са другите три оси? Другите две оси са зелена... Не са още четири. Общо четири. Първата е предприемачество и развитие на бизнеса, иновациите, втората е иновации, да, третата е зелена и енергийно ефективна икономика и четвъртата е интернационализация и услуги на бизнеса. Пропуснато ли е нещо? Не бих казал, че е пропуснато. Добре са структурирани осите. Въпрос на организация да бъдат оползотворени всички пари. И нещо, което ние, за съжаление, искам да кажа на зрителите на телевизия България On Air, сме пропуснали месец февруари. Това беше още по времето на предното правителство. За съжаление, Румъния и Словения са договорили период N плюс 3 за парите от програмен период 2007-2013. Ние не сме успели да какво го договорим. Какво означава това? Това означава, че те могат да оползотворяват парите от стария програмен които период до края на 2016 година. А ние до 2015 година. До края на 2015 година. Много страшен за бизнеса, особено за най-изостаналите два района за планиране в Европейския съюз. Това са Северния централен район и Северо-западния район, че не сме договорили някакви преференции за колко тези райони. Колко пари ще изпуснем заради... А можеше да договорим поне 1 милиард. Може ли да си представите, че Будапеща, един много добре развит град, за един от районите на Будапеща е договорила пари за регионално развитие, ние не сме успели за най-изостаналия район. 1 милиард евро ли? Там някъде. 1 милиард евро заради този пропуск в 2016, да имаме срочка. Тоест, сега не трябва да се правят такива пропуски. Ключов е момента. Бихте ли очертали, да кажем, петте основни стълба, които не трябва да пропускаме при това договаряне? При всички случаи на първо място е съфинансирането. Да, което трябва да е по-ниско от 10% до 20%. На второ място ние трябва да укрепим административния капацитет на Българска банка за развитие, респективно на гаранционния фонд към банката, да го капитализираме, за да може там, където се изисква банкова гаранция, а малките и средни предприятия не могат да предоставят банкова гаранция, да бъде за сметка на гаранционния фонд. На трето место бих казал, ето през миналата седмица, шеста банка сключи споразумение по Джереми 2. Това е много хубаво, но много хубаво се движи Джереми в областта на банковото, на гаранционните схеми в банковата сфера. Фондовете не върват, за съжаление. Два от фондовете, Access Capital и Rossline Capital Partners, се очертават да не наберат останалите 30 какво милиона ще евро. Какво ще стане с Джереми, според вас? Най-вероятно тези пари трябва да бъдат прехвърлени, общо 30-60 милиона евро трябва да бъдат прехвърлени към банките. Има такава възможност. Има, какви има разбира се, да но това трябва да почне да се договаря веднага. От сегашното ръководство на Министерство на икономиката, енергетиката и туризма. И аз от името на Съвета за иновации и енергийна ефективност при палатата отправих такова писмо до министъра на икономиката. Да не се изпуснат тези пари за България. Това са 120 милиона лева, явно, никак не е малка много, сума. Много бърза реакция трябва в момента. От една страна, за да спасим парите от настоящия програмен период, от друга страна да договорим по-добри условия за следващия. Какви са шансовете според вас да се случи това нещо? Според мен не са никак малки. Има разработена програма
от страна на Министерство на икономиката и на управляващия орган на оперативна програма. И ако тя бъде приложена в срок? Ако бъде изпълнена в срок, а защо не и преди срока? Защото срока е ноември, за мен е много късен. Поред мен до края на септември може да се приключи. Вашите наблюдения какви са, с какви темпове се работи в момента? Смятам, че влезаха в ритъм колегите, след като управляващия орган напусна Агенцията за малки и средни предприятия и се прехвърли в Централно управление на Министерството. Той самата агенция има вече нов ръководител. Да. Може би ще му трябва време да навлезе. Но да. Самата агенция трябва да бъде променен закона за малките и средни предприятия и да и се възложат по-големи правомощия. По-големи правомощия, не само регистрационна дори дейност и по отношение на интернационализацията. Представители на бранша казват, много че е добре да има много важен въпрос е агенцията управлява национално на иновационен фонд. В тази година, миналата година, имаше 5 милиона. Те се отпуснаха в края на годината и, доколкото разбрах, 3 са усвоени, 2 са върнати в бюджет. Тая година трябва още сега лятото да бъдат отпуснати поне 10-15 по възможност милиона лева и да се обяви конкурс да на сесия. Това? Може да стане, но пари в бюджета на Министерство на икономиката няма да се използват други резерви, както се използваха резерви за социални да, дейности. Мерки. По същия начин, сега ще при актуализацията на бюджета именно, трябва именно, да се вероятно ще се стигне до актуализация, но вие казвате за бизнеса да отидат интерес, също пари. Има заявки, но трябва действие от страна на Министерство на икономиката и Министерство на финансите. Понеже вие споменахте по-големи правомощия на агенцията, някои представители на бранша дори предлагат да има отделно министерство за малките и средни предприятия, но това вероятно в едно по-далечно бъдеще би могло да се реализира. По отношение на другата актуална тема в момента, а именно обществените поръчки, предвиждат се някои облекчения. Дали успяхте да се запознаете вече с идеите на управляващите, как ви се струват те? Да кажем, за това оборотът от предходната година няма да бъде такъв критерий. Ще се проверяват разходите не за 3 години, както до сега, а просто трябва да се докаже, че фирмата разполага със средствата за съответната поръчка, за да се покрият. Тази седмица ще бъде внесен проектозакона за обществените поръчки. Днес в съвместно заседание на Икономическата и бюджетната комисия на парламента вицепремиера Бобева ще го представи в парламента. Медиите утре ще го отразят при всички случаи. Ние обаче случаи. Предварително ще коментираме с едно-две изречения. Предварителната информация, която достигна до мен е, че няма да се случва това, което ставаше до сега. В строителството 0,8% от фирмите, т.е. няколко фирми взимаха 80% от поръчките в строителството. А около 2% от фирмите взимаха 98% и в останалите области услуги и прочие. И монополи. Преди всичко монополни структури участваха в тях, в това число и в строителството, две известни приближени фирми до всяка власт. Тоест, според вас сега има шанс да се промени тази процедура? Абсолютно. Малките и средни фирми няма да бъдат вече подизпълнители, то подизпълнители. Трети или четвърти, директно ще могат да участват в повечето от търговете за обществени поръчки. Да не забравяме, че те много често като подизпълнители остават излъгани. Това число има случаи от големи чуждестранни фирми за неплащане на подизпълнителите. Тоест, вие одобрявате тези промени? Абсолютно. Нека да ги видим обаче, за да може да дадем своето становище и съответно закона да бъде максимално справедлив и удобен за малките и средни предприятия. Има някои други въпроси, които също трябва да се решат по отношение на обжалването. Трябва да се промени закона за защита на конкуренцията, тъй като Комисията за защита на конкуренцията е първа инстанция.
доста малки и средни може фирми не са доволни от нейната работа. И тези проблеми, тя не защитава факт в достатъчна степен малките и средни предприятия, а големите структури, за съжаление, в доста факт случаи. Факт е, че трябва от някъде да се започне. Ще видим действително тези промени, доколко ще имат ефект. Абсолютно. Благодаря много за това участие и за коментара, който направихте. Анализ на Йосиф Аврамов за рисковете и перспективите пред дребния бизнес у нас.